Здравейте! Вие гледате репортаж на Нова Варна. В следващите минути ще видим какво мислят гражданите на Варна и как им се струва целият град. Този човек прави в България каквото си иска. Ето погледнете в момента плажа в какво се е превърнал. И повечето хора се чудят как определени хора забогатяват, защо им е нужно да държат местната власт. Това е пълен абсурд. Присвояване на имоти в крайбрежната алея. 97-8-9% от всички новини, които се случват в нашата държава, са лоши, негативни. Ние всеки ден намираме интересни новини и най-интересното е, че никой не се задвижва. Но само една медия показва истинските престъпления. Само красива Варна прави истински разследвания, доставя информацията такава каквато е към варненци, но защо нито една друга медия не се възползва от този свършен труд, от тези направени разкрития? Тук искам да видите какво са направили. Това е съоръжение на варненци, което би спасил живота на тях и на техните деца. Подадени са сигнали, задействано е разследване, но не срещу човека, който разрушава незаконно това бомбоубежище, а срещу човека, който е подал сигнали. Разследващи журналисти са подали вече над 800 сигнала на работа от януари месец до сега. За 9 месеца над 800 сигнала за незаконни сметища в област Варна. Естествено, няма никаква полза от тези сигнали. Село Калиманци, отново сме тук. Над 50 камиона сме ги заснели с дрон. Продължават да изхвърлят постоянно строителни отпадъци. Това тече в канала. Аромата няма да ви го описвам. Това зад нас е канал, направен от кръв и, разбира се, изпражнения. Тези сметища абсолютно нищо. Нито се почистват, нито се вземат някакви мерки да се ограничи изхвърлянето. Абсолютно нищо. Напротив, разрастват се. Стотици разкрития само в град Варна за престъпни схеми, присвояване на имоти, незаконно строителство. Всички варненци се оплакват от презастрояването на града. От цяла Варна има повсеместно застрояване, което според мен ще изправи града пред градоустройствена катастрофа. Във Варна дънката държеше Иван Портних, служба по вписвания, всички институции, които отговарят за имотите в района, които могат да направят измама. Това е във Варна комплекс Чайка. Ами тези парцели са били парцели урбанизирани в охранителна зона А в закона на устройството и след това отива в урбанизирана територия за курортен комплекс. Получаваме отговор, че това е държавна земя, а всъщност тук се води частна и ви казах кой е човека, който се води. Един от собственици, това е Даниел Славов Дънката. Къде е разследващата журналистика на Нова Варна, когато младите варненци умират от свръхдози, разпространяват се наркотици свободно в училищата, а петък и събота вечер медицинските екипи на спешна помощ не смогват да помогнат на всички нуждаещи се, препили и надрусани млади хора, които купонясват на плажната алея. Защо има такава избирателност? Как гражданите на Варна да разберат за истинските нередности, когато има една избирателност в показването на разкритията за такива нередности? Следете всички разкрития, които правим в Свободен глас, а ние това нещо ще се стремим постоянно да го вдигаме във въздуха. Искаме отговори и най-важното решение. Заставаме зад родителите и за децата и ще се борим, докато не получим ясен и категоричен отговор, който да отключи тази врата. И докато няма адекватна реакция и виновните да се понесат наказанията, ние няма да спрем. Ще се борим и за Слънчево, и за цяла България, но имаме нужда от подкрепа. За да се преборим с злото, добрите хора трябва да са активни. Замислете се, коя медия да подкрепяте, коя медия да следвате, за да получавате истинските новини, които наистина ви вълнуват.